България да постави на изпитание каузата. Синьори гори не са ви прогнози, защото никога не се сбъдвали. Знае, че на нас не ни е нужно равенство, въпреки че италианците ги устройва независимо целта им за победа. Но смятат, че матчът България и Италия Основно купато, кратко, 0-0. Ако българите победят, най-щастливите запалянковци на земята ще бъдат българските мигранти на Пенините. Вярвайте, Милияне. Вярваме ти, Елена, благодаря ти, дай Боже наистина да спечелим тази вечер. С теб ще се чуем отново след матча, за да научим първите отзиви от Италия. Първия част на спорт и музика завършвам с резултати от други квалификации, които се играят в момента. Унгария срещу Албания 0-0. Матчът започна преди 10 минути, то от първа група. Във втора група крайен резултат Швейцария, Латвия 2-1. В четвърта група Финландия, Азербайджан, крайен резултат 1-0. В 67-та минута Уелс води срещу Лихтенщайн. Frate, cât ține propagarea. Шеста група Англия. Asta nu mai scade de propagare. Англичаните вървят към очаквана победа. На времето Украина, Хърватия 0-0. Седма група Ферерски острови, Австрия 1-1. В осма група 67 минута Грузия срещу Кипър, равенство 0-0. Знаете, България срещу Италия 21 часа и 15 минути на стадион Васил Левски. Така завършва първия част на спорт и музика. След новините в 21 ще бъдем изцяло на националния стадион Васил Левски за световната квалификация по футбол между представителните отбори на България и Италия. Хоризонт.